преди да почнем Нанков, да отидете да видите с Радев по Мизия, по Дупница, те улици, които ги дават разрушените, да възложите на кметовете днеска още да почнат да асфалтират, фонда след това да ги оправи, така че всичко, което ги е отнесло водата, да може да се хората още днеска, утре да могат да се прибират по къщи. Така че намерете начина, по който кмета, защото е община, да възложи и вие веднага да го реализирате. Слушам. Господин Пенен, само да спомена, вчера още сутринта направихме организация с областно пътно управление. Колегите от Невчо Московски, от транспортното възстановяване също оказаха съдействие, макар и логистично, да осигурим и пътно поддържащи фирми над 20 машини, леки и тежки, багери, фандроми, бобкати, катерпилари за почистване на кълта, на тинята в засегнатите улици. Тук говорим за горната част на Мизия, не долната, която беше лята 2014 година от наводнението. Закални потоци дошли от съседните дерета. А вече от нещо започне и това, което казвате. Сега, язовири, дерета, има други. Тези, които са улици, така да живеят хората улиците в тези градове и села, където мина наводнението и отнесе, и ги показват по телевизията, че са отнесени улиците, веднага кметовете да възложат, да ги оправят и от фонда за подпомагане, след това ще им оправите парите. Но не първо да кандидатстват, да мина един месец, докато минат комисии, второ, трето. Веднага да възложат, да приведат в ред. Благодаря ви на вас.